Здравейте отново след изборите. Вие гледате Открито. Темата за държавния бюджет ще бъде особено актуална през следващите няколко седмици. Много пъти ще се чуе това, че няма пари, че трябва да има рестрикции и че бюджетът трудно е събран по време на криза. През последните месеци държавата показа, че иска да затегне контрола и да спре пътищата на контрабандата с акцизни стоки, за да може да се пълни държавния бюджет, а не да процъфтява черния пазар. От агенция Митници дори показаха как безкомпромисно ще прилагат наредба номер 3 и как ще отнемат лиценза на всички фирми, които не са си монтирали тръби и уреди за измерване на акцизните стоки. С две думи, държавата шумно демонстрира как ще мери количествата на горивата, които влизат и излизат от данъчните складове на фирмите. И никой няма да бъде пощаден. И всичко това в името на държавния бюджет. Но един сигнал, който получихме наскоро, ни накара да се замислим по въпроса дали рекламираната наредба номер 3 от агенция Митници наистина прекъсва всякакъв опит за контрабанда на горива, корупция и ощетяване на държавния бюджет. Знае ли държавата и контролните органи колко гориво пристига в България, за да си събере точно акцизите и точно те да влязат в държавния бюджет? Написаха ни, че в нощта преди изборите на 21 октомври работници видяли да се разтоварва танкер по тъмно на пристанището Булмаркет в Русе. Товарили се камиони, които отнасяли стоката в една близка база. Хората се тревожиха дали това не са опасни химикали. Искаха да разберем какво се е пренасило от автоцистерните. Проверихме. Научихме, че по документи фирмата Полисан е уведомила, че внася 831 тона от Молдова. Иска разрешение за разтоварване на танкера Полишип, който е нейна собственост. И според документите е разтоварвала на частния порт Булмаркет миналия месец октомври. На около 500-600 метра от брега, навътре в промишлената зона, фирмата Полисан има своя база. Производствена база и данъчен склад. В склада е монтиран разходомер. Това научихме предварително. Една фирма внася със свой танкер опасна акцизна стока от държава, която се намира извън територията на Европейския съюз, и тази стока е предназначена за Европейския съюз, за България. И тя ще премине границата на Дунава при Русе. Затова решихме да направим внезапна проверка. Как ще разтоварят пак газьол от същия танкер на същото място на определената дата по документи за това – 2 ноември 2011 година? Как се осъществява контролът при пристигането на гориво от трета държава извън Европейския съюз? Има ли нарушение на закона? Намерихме лодка. Малка, стара рибарска лодка от близкото селище Мартен. То се намира след Русе в посока Силистра. Лодката си имаше и рибар, добре познат в околността. На него казахме, че искаме да видим и да заснемем ниските води на Дунава и дали те се замърсяват от една тръба, която се излива пряко в реките на Дунава от промишлената зона. Рибарят се съгласи да ни повози по Дунава с камера. Още докато пътувахме по черния път край реката при Мартен, за да стигнем до мястото на тръгване с лодката, след нас се залепи дежурният патрул на гранична полиция. И това е нормално. Гранична зона е. Граничните полицаи гледат кой какво прави по край и в реката. Помахах им, качвайки се в лодката, защото те видяха и камерата ни. С лодката тръгнахме отдалеко, нагоре по течението на Дунава, към мястото с танкерите, към пристанището Булмаркет. Кранове и огромни цистерни бяха надвесени над реката. По
план, според документите, разтоварването на танкера Полишип трябваше да започне в 9 часа сутринта на 2 ноември. Но нещо се забавиха и започнаха да разтоварват в 10. Докато стигнем до лодката, докато се движим бавно по Дунава, ето след час почти вече най-после стигнахме и се доближихме максимално до танкера. 2 ноември, 11:15 часа. Намираме се на товарното пристанище в промишлената зона в Русе. Ето танкерът зад мен, който в момента разтоварва гориво в автоцистерна. Това са лицата на всички, които заснехме, че се движат около танкера и автоцистерната. Това е гледната точка от реката към сушата. Това заснехме в 11:15 часа. Докато се върнем обратно на сушата при Мартен, докато се качим на колата и излезем на шосето, докато стигнем портала на пристанището, да са минали още около 40 минути. Ето нашият път от реката до портала на Булмаркет по шосе. Изведнъж видяхме на портала на пристанището кола, на която пише «Митница». Хвърлям се към нея. Добър ден! Може ли само да ви питам? Знаете ли, бързате ли за танкера ли бързате? Нали сте от митнически служители? Да. За танкера ли? И митничарите отпрашиха с пълна газ навътре в пристанището, без да ни кажат за какво идват тук. И ние ги последвахме. Но не завихме надясно по техния път, а продължихме направо по алеята, която води към Дунава. Никой не хукне след нас. А бяхме трима с камера. Никой не ни спря. Никой. Вървяхме бързо към мястото с танкера и автоцистерната. Както виждате, влязохме съвсем безпрепятствено в зоната на това пристанище, в промишлената зона на Русе. Вървяхме натам, където горивото, дошло от Молдова, територия извън Европейския съюз, преминаваше българската граница и влизаше в Европейския съюз, изливайки се от танкера в Маркучи и оттам в камиона. Общо камионите, които щяха да товарят акцизното гориво, бяха 3 в този момент. Да сме минали километър и половина по алеята и ето мястото на разтоварване. Вече имаме гледната точка от сушата към реката. Виждаме колата на полицията и колата на митничарите. Същите митничари, които хукнаха с пълна газ да гонят някого и ни подминаха. После разбрахме, че в митницата в Русе се получил сигнал, че се извършва престъпление и че някой с лодка в Дунава точил гориво от танкера и хукнали да го хващат. Само че тук разбрали, че всъщност трябва да хванат нас. Ние сме били тези с лодката. А ние не сме точили гориво. Ние снимаме как се разтоварва гориво, дали е според българския закон. Добър ден! Добре, ние няма да снимаме района, само ще питам митничарите. Аз съм Валя Хчива от БНТ. Добър ден! Да, приятно ми е да... Вие сте? Аз съм началник на охраната, но тук снимането става само с разрешение на собственика. Кой е собственика? Собственика на пристана е управител на Булмаркет, господин Станко Станков. Така че... Добре, дайте да му се обади. Изключете камерата, докато... Добре, само искам вие, митницата... Вие защо сега дойдохте? Защо сега дойдохте от митницата, след като разтоварването започна по-рано? Значи за разтоварването си има други служители. Ние сме оперативни, които идваме на допълнителна проверка. Имало ли е митничар тук, когато е започнало разтоварването? Това ще стане ясно по-късно. Вие сега правите проверка ли? Нямам право да давам изявление. А проверка правите ли в момента? В момента да. Какво товарите, момчета? Какво товарите? Добър ден. Какво товарите на автовоза? Какво товарите? Какво товарите в момента? Ние ви видяхме. Вие бяхте с качулката. Нали? Какво товарите? Дръпница, купчици. Какво товарите? Що бе, газион товарим? Газион? Има ли митничар, когато разтоварвате? Има, разбира се, че има. Къде е пломбирания разходомер? Чакайте, не ме питайте мене, аз съм шофьор, бе. Вие ли сте? Къде ще го возите? Ами в фирмата ще го возим. Тук в тази техния склад на Полисан? Да, имаме си фирма. Който се намира наблизо? Да. Колко камиона заминаха? Никой не е заминал. Никой. Този първият ли? Да.
Товарили ли сте го сега? Товарим го, бе. В момента? Да. През кой маркуч минал? Ето го. Ето през този, нали? Не искам да ми покажете вие. Ето го. От тук идва от танкера, нали? Да. Къде показва какво е количеството? Там вече си има фирма, която не разтоварва. Ние не знаем. Но къде е тук пломбирания разходомер? Къде е? Моля? Мери се, на кантар се мери. Ама тук няма. Като се разтоварва, няма разходомер, нали? Къде са тръбите? Кораба. Не, тук на сушата. Тук не е необходимо. Какво количество ще бъде? Това, което покаже на кантара. На танкера. На кантара. Колко сте дошли? В танкера са на база вече на разтоварването, което отива в булмаркет, като на кантар. Оттам се взема цялото количество и са И какво е това сега? Газьол? газел. Покажете ми малко. Ето го газел. Ето. Сред присъстващите на това място в този момент не заснехме митничар, граничар или сервиор. Митничарят е задължен да бъде тук, когато се разтоварва акцизно гориво, пристигащо от държава извън Европейския съюз. Това са лицата на всички, които бяха в този момент, около 12 часа на 2 ноември. Няма митничар. В този час не засякохме митнически контрол при разтоварването на 230 тона, предварително обявени по документите на фирмата. Какъв контрол трябва да има върху горивото при този случай? Как да се измери количеството на разтовареното гориво, за да сме сигурни, че колкото е внесено на територията на България, толкова е отчетено в данъчния склад и толкова акциз е постъпил в държавния бюджет от него. Според наредба номер 3, разходомери се поставят само в данъчните складове. Това са местата за получаване на горивото. Корабите, танкерите и камионите не са обекти по смисъла на наредба номер 3. Но в случая с Полисан, горивото не постъпва в данъчния склад направо от реката и по тръби. Защото лицензираният данъчен склад на въпросната фирма се намира на около 600 метра от брега, навътре в промишлената зона. И уредът, който мери горивото, влизащо в данъчния склад, е на 600 метра от брега. На брега няма задължение по закон да се постави разходомер. На брега не мери уред. От танкера горивото се товари на автоцистерни. И тези автоцистерни трябва да се закарат на 600 метра до данъчния склад. И само за тези 600 метра камионът трябва да притежава така наречения ПАД, придружаващ акцизен документ, на който да пише количеството на горивото. Без този документ камионът не може да направи и метър. Как тогава да сме сигурни, че камионите, които се пълнят с гориво от танкера, няма като нас да продължат напред по алеята и оттам през портала да излязат на шосето и да тръгнат някъде по пътищата на България, вместо да завият надясно към данъчния склад? Единствено присъстващият митничар е гарант за това, че горивото няма да отиде на друго място, освен в данъчния склад. Митничарят е гарант за това, че танкерът не е пристигнал и с повече гориво. За това трябва да има представител и на Булгар контрола, който мери с очи. Той като види и знае колко е натоварено в танкера и колко е натоварено в камиона. От митничаря и от сервиора, човекът, който мери, зависи дали ще се открият разлики в декларираните количества гориво от фирмата вносител. Именно за това присъствието на митничаря и на сервиора е задължително. И на граничаря също. Защото граничният полицай ще следи дали няма да изскочат от танкера и някои други контрабандни акцизни стоки, като цигари, например. Спомнете си, че последните хванати контрабандни цигари бяха от един малък кораб, който също пристигаше от Молдова. Ами, ако от танкера излезе и някой човек, тайно, без документи, кой знае, това е граница и се разтоварва нещо опасно, което идва извън територията на Европейския съюз. Ние сме границата на Европейския съюз и за това толкова ни гледат под лупа за Шенген, защото искат да знаят какъв контрол се упражнява на границата на Европейския съюз за всичко. А ние не открихме митничар за времето, през което бяхме на порта при автоцистерните. Не открихме и граничар. Не е ли това драстично нарушение на закона за митниците и закона за акцизите? Отидохме при началника на митница Русе.
Господин Георгиев, ние от лодка в Дунава заснехме как един танкер разтоварва гориво. Не видяхме митничар там. Така, не знам от борда на лодката в Дунава дали сте видяли нашия митнически служител или не. Ние бяхме на 10 метра от танкера и заснехме всичко в близки планове. Брега на пристанище Булмаркет е на 15 метра над нивото на Дунава. Вашия митничар сега си призна, че е бил в данъчния склад и не е бил на танкера. Значи той първо е бил на танкера, за да разпломбира танкера, за да започне разтоварването. За цялото количество гориво, което е въведено на територията на Република България, е било манифестирано надлежно по установения ред. Защо нямаше митничар при започване на разтоварването? Пристига едно гориво от някъде от чужбина, влиза на българска земя. Ние искаме да знаем дали всяка капка гориво се отчита и се плаща акциз. Така. Горивото не е въведено в днешния ден, в предишен ден е въведено и е въведено по всички правила с входяща контрола, извършена проверка и са взети проби за анализ от митническата лаборатория. Какво искате да кажете, че танкера не е акостирал вчера? Точно така. А кога? Танкера е от 21 на пристанище Русе и седи под митнически контрол и цялото налично гориво е манифестирано и надлежно заведено в митническата информационна система. Това е този случай от нощното разтоварване на 21 срещу 22, за който ми писаха хората, че се притеснили защо нощем се разтоварва от танкер нещо. За този случай ли говорим? Значи за тези писаници от хората, какво са? Това са сигнали. Това не са сигнали. На мен не са ми известни такива сигнали. Не пишат до нас. Разбира се, до вас няма значение. В случая трябва да ви кажа, че всички действия на митническите органи са били спрямо тяхните функционални изисквания и са обезпечили надлежно вноса в Република България. Искате да кажете, че днешното гориво газьол е остатък от 21 октомври? Е продължаване на разтоварването от 21 октомври. По моя информация, танкера е пристигнал вчера. По наша информация, както се обявите преди малко и от морска администрация, танкера не е мърдал от тази стоянка. Митничарят в този момент бил в данъчния склад. Това ни обясни началника на русенската митница Веселин Георгиев. А и самият митничар ми каза това в кабинета на своя началник. Ето го, Румен, митничарят, когото не открихме на разтоварването на 2 ноември тази година. Какво ще прави Румен в данъчния склад? Защо е там, където се осъществява друг режим? Мястото му е при другия режим – товаренето на гориво, пристигнало от държава извън територията на Европейския съюз. Какво ще прави митничарят в данъчния склад в 12 часа на обяд, 2 часа след започването на разтоварването на горивото? И ако е бил наистина в склада, който се намира на около 600 метра от брега, от нас, от танкера и от камиона, защо не е скокнал и не е дошъл веднага при нас, след като са му казали, че ние сме там? Потърсихме и управителя на фирмата Полисан Людмил Вълков. Техният офис се намира в една и съща сграда с РИОС Русе. Ето какво стана, когато позваних на звънеца на офиса им. Добър ден. Търся господин Людмил Вълков. Писменно зададох въпрос към управителя на фирмата Полисан Людмил Вълков. Защо не са се осигурили постоянното присъствие на митничар, сервиор и граничар на 2 ноември? Защо не открихме митничар в 12 часа на обяд на 2 ноември? От Полисан ми изпратиха целия куп с документи за газьола без отговор на въпроса. Ако трябва да гадая какво искат да ми кажат с този куп документи, може би от Полисан искат да кажат така. Ние сме съставили документация, представили сме я на контролните органи. Толкова. Това разбирам. Потърсихме и морска администрация в Русе, за да разберем знаят ли къде е стоял танкерът Полишип цели 9 дена. Защото от митницата в Русе твърдят, че танкерът е пристигнал на 21 с 831 тона гориво, на 22 октомври е разтоварил само 600 от тях и на 2 ноември е разтоварил остатъка от 230 тона, когато бяхме ние. От митницата твърдят, че танкера Полишип е бил 9 дена на пристанището Булмаркет. Знаят ли къде е бил 9 дена танкерът Полишип в морска администрация Русе? Корабът е пристигнал
на 20 октомври от пристанище Джурджулесите с 831 тона газьол. От тогава престоява в пристанище Булмаркет. Относно маневра, която е извършвана от кораба, фирмата корабособственик вчера е заявила искане за извършване на маневра на кораба и кораба е бил маневриран от 6-то корабно място на 7-мо корабно място за извършване на разтоварване. Тоест, от нашият наблюдателен пост, защо са видяли, че той идва от реката отдолу? Просто той е извършил маневра, за да застане на подходящото място, на което да бъде извършено разтоварването. Вие имате ли, можете ли да ме заведете сега в една зала с екран и да видим всички движения на плавателните съдове по река Дунав, да видим всички танкери? Виждате ли ги танкерите как се движат, кога влизат и напускат в наши води? Към настоящия момент това все още не е възможно, но в процес на разработка е система за такова наблюдение, речна информационна система. Не виждате танкерите? В момента това нещо не може да става. И за да ми кажете... наблюдатели, които контролират това нещо. И за да кажете, например, че един танкер се намира на един понтон, вие чакате те да ви декларират на документ, че е там? Да, пристанищният оператор има ангажимента да декларира корабите, които се намират в акваторията на пристанището, което той оперира. И данните, които получаваме, са от пристанищните оператори, корабните агенти. Но по документ? По документи. Не ги виждате? Не ги виждаме. В Митница Русе има отдел за контрол и наблюдение на плавателните съдове по реката. С изумление научихме, че всъщност те не виждат на своите екрани този танкер Полишип, защото той все още не бил регистриран, не бил с български флаг и затова бил невидим за митничарското наблюдение от компютъра. Господин Пъшев, ако ви попитам танкера Полишип къде е бил в понеделник, ще ми кажете ли, архивирате ли си данни от тук? Значи, специално Полишип е отскоро с български флаг и самия танкер все още няма регистрация, която да е с този електронен модул, който позволява... Искате да кажете, че танкера Полишип не се лови от системата за наблюдение на кораби по Дунава? В момента да. Значи не се регистрира? В този момент не. И ако ви попитам на 31 октомври къде е бил танкера Поли... Да ви кажем. Няма как. Просто в митницата няма как. Тази система хванала ли е вчера камиона, който ние заснехме? И вчера, докато ние бяхме там в 11 часа. Електронните акцизни документи, издадени за всеки един камион. Но кой ги е издал? Така, издал ги е собственика на стоката. Значи фирмата? Да, така е. И това какво е? Едната страна. А контрола от другата страна? Установил ли е, че това е вярно, което той е декларирал? Да, установил е. Как? След наблюдение и съпоставка с данните в електронната система. Но там нямаше митничар сутринта. Митничара е бил там сутринта, е отворил и след това е бил данъчния склад. Значи го е нямало. Добре се убедихте в това. Да, но го е нямало вчера, докато ние бяхме. Е бил митничара там. За да гледа? Какво да гледа? Може камион да замине в друга посока. Значи ние контролираме нещата с много по-сериозни методи, а не с гледане. Директорът на агенция Митници Ваньо Танов отказа да коментира случая пред нас. Обяснението беше, че бил имал много работа. Само че самият Ваньо Танов преди по-малко от 2 месеца съобщи, че контролът, що се отнася до горивата, бил четворен, че следили цистерните с GPS и че ако някоя цистерна се отклони, тогава системата на митниците и мобилните групи може ли да реагират веднага. Да, може и да е така, но само тогава, когато едно гориво влезе в данъчния склад и тръгне да излиза от него. А въпросът е дали влиза цялото количество в данъчния склад. Дали това, което слезе на българския бряг от танкер, дали цялото количество влиза в склада и в системата на митниците, защото е факт. Има продажба все още на контрабандно гориво у нас. И ние засякохме един такъв случай. Уточнявам. Не правим връзка между двата случая. Между горивото на танкера Полишип и горивото, което открихме, че се продава на един паркинг за турски тирове в гара Бяла.
Ето какво засякохме на следващия ден, на 3 ноември, на 50 км от Русе. Вие ли сте собственик? Защо е този 1 тон дизел, който... Къде? Ето в тази газка, така казаха. Вижте, има ли, няма. Ами, така казват мобилните групи, че са открили. Кой ви го докарва тук? Кой камион? Вие сега ще конфискувате ли този камион, горивото? Какъв е ред? Всички съоръжения, които са послужили за извършване на нарушението, се изземват. Включително газката, помпата и други съоръжения, които има мущуци, пистолети за наливане на гориво, броячи. Добре, за първи път ли се случва това на този паркинг? На този паркинг не се случва за първи път. Изземани са и друг път помпите, и варели, и бидони, които са съхранявали гориво. А защо не сте проследили кои камиони го докарват тук? Ами, не сме присъствали на разтоварване от камиони. А на какво? Присъствали сме на зареждане на превозни средства. С нощи как ги хванахте? С нощи е хванато не в момент на зареждане, а на съхранение. Не са присъствали колегите на зареждане на горива. Какво ви обяснявате тук? Че нищо не знаят? Тук по принцип обяснява, че процедурата е един камион разтоварва гориво, когато има в повече, и друг си го купува. Това беше доказателство за общата картина у нас. Има контрабанда и черен пазар на горива. Ще проследим развитието на темата за горивата.